Со своя зборови нещо, що сакате да кажете за тебе фитнес? Овде е много хубаво, сега се справяме добре за нашите фестивалче. Ти нещо не сте запишени, запишете се. Много хубаво играме, нашата драга наставничка Ева е много добра. Ти покажа да си течем пари. Коя ти е омилена песна? Омилена песна ми е да кажа Хармин. Колко години имаш? Аз имам 13 години. И колко време дойдеш на модерни танци за деца? 9 месеца.